Подписка срещу необосновано високите лихви на банките и увеличението на таксите за обслужване на клиенти се проведе в Бургас. Инициативата е на Националната асоциация на българския бизнес. Организаторите настояват да се приеме законодателна промяна, ограничаваща правото на банките да вдигат размера на вноските и лихвите по вече подписани действащи договори за кредит, да се създаде държавен кредитен и гаранционен фонд с цел рефинансиране на ипотечни кредити на хора, които не могат да плащат кредита си при договорените условия, както и да се постави таван на лихвите по депозитите, за да се стимулира ниско лихвеното кредитиране. Апостол от Бургас тегли ипотечен кредит преди 9 години. Оказва се обаче, че всеки месец лихвата му по кредита безпричинно се увеличава. Аз когато подписах договора 2007 година беше 470 лева. И по 50 лева получих няколко писма, вече съм на 600 лева. А моите доходи постоянно падат. Това е безобразие на цялата политическа система. Единственият изход на Апостол да се измъкне от този омагьосан кръг е да спре погасяването на своя кредит. Страхувате ли се, че ако всъщност вие спрете да плащате вашия кредит, те могат да ви отнемат жилището? Те така или иначе ще го отнемат. От 1 юни в страната се организира подписка, която цели да реализира допитването до народа чрез гласуване. Референдума ще успее да премахне необосновано високите лихви на банките, както и високите такси за обслужване. Предвижда се общият брой на въпросите, включени в допитването, да бъде 9. Стана, че много хора в България се заробиха от тия кредити, от тия високи лихви. Стана невъзможно те да си плащат дълговите. Днес в подписката се включиха и десетки бургазлии. Безобразия, едностранни, които потребителя просто няма как да реагира и какво да направи, като го поставят пред свършен факт. Няма кой да го защити, няма такава правова система, която да защитава гражданите. Народът ни е достатъчно беден, за да искат непрекъснато от тях повишение на тези лихви. Това едностранно вдигане на лихвения процент за мен е неправилно. Отделно самия лихвен процент, че е прекалено висок. Нещо, което гледаме на фона на Европа, в пъти по-високо. Всеки български гражданин, който подкрепя искането за провеждане на референдума BankStop, може да се включи в подписката до 31 юли.